Здравейте, честита Коледа на всички, честито Рождество Христово, бъдете живи, здрави и благословени. Днес времето е слънчево и страхотно, затова реших малко да се поразходим по центъра на Варна, в морската градина и по плажа. Първоначално мислех да сложа екшен камерата и да се поразходя с колелото, да поснимам с нея, но в крайна сметка ще се разходя пеша, защото много обичам да се разхождам. Миналите дни беше доста хладно, но днес коледното слънце е над главите ми, за да се грижи за нашето добро настроение. А от нас до центъра са около 3 км, така че отиване и връщане са ми почти 6 км и там да се поразходя малко, а днес ще понавия на километража няколко километра. Спонтанно по път видях, че един тото пункт работи и реших да си пусна тото. Пожелайте ми късмета, ако спечели ще почерпя. Честно казано, тото не съм играл сигурно от няколко години. От време на време търкам билетчета, то основно, когато ходя да си плащам сметките, взем по едно, но нямам голям успех. Дано пък всяка смета да е на моя страна. Още малко и сме в централната част на Варна. Няма много хора по улиците. Явно повечето хора предпочитат да си почиват днес или пък да са на суфрите, да си хапват и да си пиват. Съм до община Варна, тук има коледен базар, ще хвърлим едно око да видим какво предлагат. Тук вече има доста по-голяма концентрация на хора. Явно всички са решили като мен да се разходят по центъра и по плажа. Ето една коледна елха. Пред хотел Черно море също има някакви шатри. Сега ще видим какво предлагат. Има сурвагници, коледни играчки и други джунджури. Значи сладки играчки и гювечета. Тук вече се вижда и морето. Тук, както целогодишно, има и улични артисти, клоуни, гайдари и каквито са сетите. Хората искат да изкарат някой лев, така че за тях няма празници и делници, работят. Ето го и Негово Величество морето. Времето е толкова приятно и слънчево, че чак съжалявам, че тръгнах всякия не с бански и плажна кърпа. Въпреки това няма хора, които да се къпят в момента, поне аз не виждам. Но пък има доста хора, които се разхождат. Въпреки че температурата на водата е 11-12 градуса, има ентусиасти, които са решили да се направят коледна баня. Сигурно е много приятно.
Или пък ако не е толкова приятно, то поне здравословно. Някой е изписал 2022 на пясък. Плажните заведения са почти толкова пълни, колкото и през лятото. И това е моето любимо плажно заведение Кубов, което мисля сега да пина едно кафенце. След като си спих следобедното кафе, мисля да продължа разходката по крайбрежната алея. Ето че отново има лебеди, те всяка зима си зимуват тук и лятото изчезват на някъде. Зачудих се защо има толкова малко лебеди тая зима, но явно са си сменили място на зимуване и сега ще ви ги покажа. Обикновено са е там отсреща на ония плаж, а сега са се изместили на буната. Както виждам, никак не са малко. Естествено няма как да не са атракция за варници и за гости на града, така че не липсват и доста хора, които им се радват и ги хранят. Малко да потренирам. То празници, празници има, трябва да се тренира. Така, поразходих се, пих кафе и потренирах. Сега съм в морската градина, отива към центъра, за да хапна нещо. Мисля да приключвам с това видео, тъй като батерията ми вече е на минимум. Затова, ако то ви е харесал, дарете по едно палче нагоре. И ще се радвам, ако се абонирате за канала ми, в който до момента има съдържание от над 6000 видеоклипа. Така че съм сигурен, че всеки ще намери нещо интересно, което може да гледа. Чао!